Чакай малко бе, че кой продава на такива цени? Здравейте! Сега ще ви покажа един от най-подценяваните райони на София. Защо подценявани? Ами защото тук все още може да закупите жилище в нова и модерна сграда на цени само от 2000 евро квадратния метър. Чакай малко бе, че кой продава на такива цени? Ами аз? Разходката ни започва от парка, който се намира в непосредствена близост до сградата. Чувате ли ги? А само на 500 метра от нас е едноименият проект, който се намира до метростанция Театрална. Например, там цените в момента почват от 4000 евро квадратния метър. Добре ли е? Тръгваме към билата. За повече информация за проекта, пишете ми в коментар под видеото. А това пък е другата вила, която в момента я ремонтират. Имате спирки на тролеи, автобуси, а най-хубавото е входът на метрото.